Здравейте всички, аз съм на Шейпа, в момента сме в едно хотелче. В момента какво правим е тук, влога малко и ще покажа спалнята. Така, това е стаята. Сега ще покажа тук коридорчето. Сам няма знам друга стая, защото едно момче иде. Това е якито. И ето тук, моя стаята, където ще спа. Ето тук. Тук има някакви гардеробчета. И ми даха някаква... Такова ето. Ето Forest Nook. Сега ще влезем набързо тук само. Ето тук, ето. Това е една кухничка. Тук е един брател. Има е много готин телевизор. Писим песен. Хайде една хубава песен и да учим малко да го кавънка. Чай сега. Така. Ето. Ето виждате. Това е вънка. Къде цяло. Върли се на... Върли се на третия етаж, мамай не си на третия етаж. Къси на стая чиник. И това ще пена. Вкусирай. Ето. Това е банята. Там има бити е мене. Така. Ето я. Така. Като ми се тук, малко не е хубаво, защото мисля, да, доста е тясно, че като цяло не трябва да се разбира много. Това съм аз. Даде, това е камерата. И като цяло, да, това е бойлер, че тук има нали собствен кръвлита. Така, окей, приятели, това беше всичко за това влогче, смисъл, за тази част от влога. Ще има ползвам някакви влогове, ще прави някакви монтажи, смисъл, с камерата, е така, пилно, сега ще ви покажа. Музика е много як, ще не. Много съм се надъхал, ще видим да ви стане. Искам някаква чинка в стаята. А, това е като цяло, да. До после, приятелчета. Мои сладки, абонирайте се, ако не сте го направили. Харесайте това клипче, дайте ми много лайкче и... Айде, до после. Здравейте, в момента вървим долу, едал следваме от там. И като цяло, сега ще ходим да видим нещо, някакво супермаркет, че да хапнем. Това качам? Искам да се вижда в ога. Да, ето е. Брат ми е да шепня. Да, камерата е на славянката. Трябва да ви покажа гледката, пичува. Ама е супер якото. Върнем сега надолу, момчета. Сега ще чуваме там до супермаркетче, където има едно супермаркетче. Да вземем нещо. Може би ще видя да ще мога да пусне едно вогче вътре. Мъйте ми някакво лошо между живото. Нямам да се лечи, но доста не е лошо. Пис. Ко става, пичуе? Тук е кихо. Опа. Ко става, момчета? Поздрави от стаята на The Shape. Аз съм... Рисли съм я. А, какво? Много от така. А между другото не пътя ми покаха хубаво чераса, сега ще я покая. Това е писачата, тук комплексчето пичове. Значи ай приближим и там, опа. Не знам, че са. О, снижец, снижец. Между другото ви казвам, бях се фанен с това мъче на бас, за етая бъдичка и тук. И той го закрови, защото беше се обръснал. А пак тук не затворих че, брат, затваря ти тарата. И дай сега тук ще ви покая някакви работи, виждате, опа, там не са гледа, там не са малко лица. Така, я ходя, е такива. И това между славянката, славян, изяде това тук е цялото с петекло. Много голяма снячек. Вижте, той е междуто голям метал. Ако от вас има някакъв фен на Булет, е това му че е фен на Булет, бате. Може ако се очите по него, да видите, че е фен на Булет. Има всичко от тях на Булет, само дето няма на нещо на Булет, ама няма да ви кажа. Има и канал в YouTube, ще ви го оставя, не са много хубаво си вим, чето. Се бам. До следващата част на клипа. Какво става? Сега тук влога на всички, които гледам. Това, сега в момента си смея тук. Това тук се кара нещо, не е бам са. Няма не се. Мърна са 3 милета. И да, беше някаква черта. Сега ще малко шум да такова ми закусвам и ще имам сигурно нещо там. Така хора, сега най-рад се върни после. Да, че сега да покажем славянката. Не, Исус Христос ли е? Исус Христос ли е? Вижте го, вижте го. Вижте го, Исуса. Вижте го. Ай, пче. Бай, бай, пис. Тей хора, това беше за влога. Благодаря наши, които са го гледали. Не забравяйте, че може да оставите един лайк, да се абонирате също така и като цяло. Да, надявам се да ви харесал. Нямаше много рад, че ама... И да.